Здравейте, водолеи, и добре дошли отново на мой YouTube канал. В това видео ще разгледам вашата месечна прогноза за март, за да разберете какво да очаквате, кои са основните тенденции и напътствия на картите за вас, като прогнозата ще бъде разделена на периоди, т.е. по седмици, плюс основната тема на месец март за вас. Нека да разберем коя ще бъде тя. Изключително ми е любопитно. Коя карта ще се падне като основна тема на месец март? Хубава карта се падна, тройка жезли. Нови възможности идват към нас през пролетния месец. Вижте и цветята, които са си предвестник точно на пролета. Така че тук идват положителни новини, положителни идеи, активност. Защото вижте, тук е изобразен един лъв, заедно с този мъж. Така че поява за хора, които са необвързани. Конкретно на някакъв мъж, на момче, зависи според вашата възраст, естествено. Но това са нови положителни възможности, които са се запътили към вас. Това са идеи, това са проекти, които намират своята реализация, защото все пак боята тук е жезли, така че свързане с огън, свързане с активност. Определено нещо положително се задава през месеца. И вижте с тези цветя, буквално все едно настъпва някакво много свежо положително събитие в живота ни. Хубава карта, като основна тема съм радостна. Да видим сега първата седмица на март какво да очакваме. От 1 до 7 март какво да очакваме. О, страхотна енергия! Сега, като първа карта магиосникът показва, че е възможно да настъпи, както казах, нещо ново в живота ни, защото магиосникът е именно творческа, креативна карта, свързана е с информацията, свързана е с разговорите, свързана е с новите идеи, които идват. И вижте, това е едно малко момченце, което държи тук тази паричка и е обградено, вижте, от малки ангелчета плюс всички тези налични елементи. Четирите елемента тук стоят, но основно това момченце се е фокусирало именно върху материалните неща. В случая, вижте, и отдолу отново имаме цветя. Така че магиосникът дава начало. Поставя се някакво начало през тази първа седмица на март месец. Това са нови идеи в работен, в личен план естествено, разцвет на лични взаимоотношения. И то, защо го казвам? Защото вижте, след това имаме две карти от боя чаши, кралицата на чашите и тройка чаши. Това е празнуване. Това е зараждаща се нова любов и може би от празнуване точно на такова хубаво, приятно събитие, така че определено тук се заформя любов. При някои от водолеите не ми се струва толкова за работа. Не ми се струва. Определено ще имате много поводи за празнуване. Възможно е при жените да има поява на повече ухажори, да искат вашето внимание, някакси да са насочили своя интерес към вас. Но вие си избирате само един от тези трима. Вие си го избирате някакси един вид. Можете да го излекувате чрез вашата любов. Така че кралицата на чашите е изключително силна от към емоции, от към любов, срещи. Така че вижте, тя спасява буквално удавника, който почти губи живота си, но тя го спасява, тази русалка. Тук тя е много красива и самата карта е много-много морска, много хубава. С много хубава енергия, така че определено тройка чаши показва и срещите от празнуването, възможно да се съберете с приятели, също е възможно, да се почерпите за някакъв много хубав повод, да се видите с хора, които не сте виждали от много отдавна и да си седнете някъде и да си изпиете кафе или да седнете на питие.
Нека да видим и с Ленорман какво ще ни подскажат картите за седмицата 1-7. Да, определено много хубава енергия се пада точно за тази първа седмица и се появи и джентълменът или господинът в Ленорман. Така че, вижте, само положителни червени карти се падат тук от купите. Домът заедно с дървото дават едно желание някой от вас за дългосрочна перспектива. В личните взаимоотношения, вижте, пада се тук поп-купа, което е свързано именно с задумяването, с чувствата. Заедно с дървото определено ще имате желание за някаква дългосрочна перспектива. И тук джентълменът, който стои, определено става въпрос за чувства, за нова любов, за среща, може би, вижте, Асокупа. Определено чувствата тук са много силни. Асокупа заедно с кралицата на чашите и поп-купа. Определено любовта ще е водеща през първата седмица на март месец за вас, водолеи. Така, да преминем към втората седмица, 8-14 март. Възможно е също така да се ангажирате примерно с някакви семейни въпроси, свързани с, може би, ваш баща или съпруг. За тези, които са сериозно обвързани, възможно е разцвет в брачните ви отношения. И втората седмица, 8-14, какво да очакват водолеите? Така, тук ми се струва, че във финансов план нещата са превъзходни при вас. Появява се точно девятка пентакли, която е свързана с богатството, с финансовата независимост, с възможностите за печалба. Вижте и тези тук грозета, които са надвиснали, именно и те са символ точно на плодородието. Ще имате страшно много работа, но и много пари идват към вас. Така че е възможно да си позволите да си купите нещо скъпо, нещо луксозно, някакси да си направите подарък за вас самите. Сега, тук с тази карта възможно е някой да ви завижда. Конкретно възможно е това като човек, който не е много искрен с вас, един вид като лицемер се появява в обкръжението ви и някак си ви завижда за това, че вие имате и таланта, и способностите, това, че сте успели, че просперирате и един вид той да ви е като да ви завижда или да се дразни от вашия успех. Да не е много искрен с вас, пред вас, нали, да се прави на много добър приятел, обаче вътрешно да го чопли и да не се чувства много добре около вас. Умереността показва в случая тук, особено при жените, че трябва да съчетават много роли, да трябва да проявят баланс или пък ще се занимавате с жени от семейството. Има много неща, които трябва да внесете в ред и емоциите, но като цяло една доста балансирана седмица. Но пак ви казвам, има около вас човек, който няма да се радва на вашите успехи, на това, че просперирате, че се развивате, защото наистина виждаме едно много голямо развитие точно през тази втора седмица. И точно темата за неискреността, за фалша си е заложена през седмицата. Умереността в случая говори за това, че е добре да внесете ред, както ви казах, или просто ще се занимавате с жени, които са около вас, приятелки или членове на вашето семейство. Да видим Ленорман, 8-14 март. Да. Очаквайте някакви новини или обаждания от приятел, от любим човек, но най-вече от приятел по-скоро, човек на когото може да имате доверие. Възможно е някаква среща. Все пак тук се появява конникът, някакво пътуване да осъществите, среща или просто да ви се обади по телефона или в социалните мрежи. Тук
Котвата е свързана именно с стабилността ви. Започвате да се чувствате по-стабилни. Но възможно и да ви тежи това нещо. При някой може би рутината вече им идва в повече през тази втора седмица, заедно с умереността. Може да ви доскучае по някое време, да имате нужда просто от раздвижване, от нова енергия, от пътуване, да смените малко местоживеенето. Защото вие сериозно сте си пуснали котва от много време и това нещо ви дразни. Може да отидете при приятел. Може да отидете при приятел, да го видите, да посмените малко обстановката. Това също го има като вариант. Но виждам в професионален план успех. Се задава третата седмица, която от 15 до 21. Какво ще ви донесе? Третата седмица отново виждам тук акцент в работата, в финансите. Възможно е да се полакомите. Внимавайте за какво си харчите парите, защото може да си харесате нещо, което да е малко по-скъпо от вашите възможности. Дяволчето да ви нашепва в ухото, купи си това, имаш нужда от него, примерно още дрехи или още козметика, или още книги, или още куп неща, които не са ви чак толкова необходими. Но може би и за книги, защото вижте, след това имаме Кралят на мечовете, който вижте как се е затрупал с толкова много книги. Сега, възможно е тук при някой от вас да имате страшно много работа. И естествено ще печелите от вашия труд, който е свързан по-скоро с комуникация, медии. Този крал е изключително решителен, изключително логичен, но виждам, че и вие ще се стремите към трупане на знание. Някак си ще искате да печелите пари, но това няма да ви е основното през тази трета седмица. По-скоро ще взимате някакви важни решения, но искате да се усъвършенствате, искате да надграждате вашите знания. И тук има ситуация, в която идва просветляване. Така че възможно е да сериозно да се дообучавате, сериозно да се заемете с нещо, което в последствие да ви донесе много добри доходи. Но пред вас е много важно решение, което стои и чака да бъде взето. Така, тук възможно е да имате някакви спънки, страхове, ограничения, пречки, които вие си ги преодолявате. Чрез много препятствия, чрез много борби, чрез много разговори, изясняване в дадена ситуация. Девятка жезли ще ви донесе победа, триумф над препятствията и над ограниченията, които сте имали. Дали конкретно в тази седмица, дали пък сте имали препятствия през изминалите месеци, това няма как да се разбере, но вече надскачате някаква ограничаваща енергия тук. И Ленорман какво ще ви каже? Да, значи тук идва ключът, който ще ви отвори нова възможност, разрешаване на проблем, свързан с пари, защото именно рибите са свързани с търговията, с парите, с пътуванията, с бизнесите. Многото пари идват именно през тази трета седмица. Възможно е да намерите начин как да си разширите бизнеса, как да имате повече пари, как да привлечете някого с когото да работите заедно, защото рибите са свързани с бизнес, с търговия, с връзки. Това е човек, който е на много висока позиция. Тук идва картата на трансформацията, на промяната, но на положителната промяна, не на нещо негативно. Така че нещо се променя и нещо ключово се случва именно през тази трета седмица. Просто трудностите са зад гърба ви през 15-21. Така, 22-28.
Много учене, много учене на нови уроци, изобщо вижте тук темата за писането, за ученето, за усъвършенстването, за опитите, за комуникацията са силно застъпени тук, така че нещо ще експериментирате, нещо ще пробвате тук, което да е ново, имате новаторски идеи през четвъртата седмица, сядате и си ги записвате и това нещо ще ви донесе много успехи, но искате нещо да пробвате, искате нещо да го тествате. Някак си това, което сте прочели в дадена книга или сте видяли някъде в даден клип, искате да го приложите и то ще ви се получи. Пажът тук е експериментатор, но по-скоро това е нещо свързано с реализация на някаква идея, на някакъв проект и сериозно ще седнете и ще учите. Ще провеждате и много разговори и по телефона, и в социалните мрежи, и много срещи ще имате, така че това ще бъде една много активна седмица, но седмица на учене. Четворка чаши, възможно е прекалено много да се обсебите, възможно е прекалено много да се фокусирате именно върху наука, върху книги, върху интелектуалност, така че върху интелектуална дейност. Така че възможно е по някое време да ви доскочее и да се поизолирате, да се усетите, че сте се изолирали и че само учите или че само се усъвършенствате и това нещо да ви доскочее. Но вие сте водени. Вие сте водени, само че няма как да го усетите. Няма да го усещате през тази четвърта седмица. Възможно е, както ви казах, нещо да не сте доволни как се случват нещата, да изпаднете в една летаргия. Това го има тук като акцент през четвъртата седмица, 22-28. Мишките се паднаха. Някакви неприятности, някакви дребни загуби, може би. Възможно е някакъв конфликт да се създаде между вас и друг човек. Букетът ще ви донесе и приятна изненада, възможно е подарък, някой да ви направи подарък или пък да решите да изчистите нещо в живота си, някаква дребна неприятност, неразбирателство, възможно е да загубите примерно някакви средства, парични средства или нещо свързано с отношения. Тук малко по-предизвикателна енергията през седмицата 22-28. Възможни са някакви конфликти, скандали, но възможно е ухажване. Вижте го това вале. Така че може някакво ухажване да се получи тук в случая, но внимавайте, имайте си едно на ум. Все пак мишките могат да ви така да са предвестник на някакви неприятности. Добре, и последните три дни, какво да очакваме през дните 29-31? Ами вече това е един преходен момент. Идва страшният съд, който дава осъзнаване, дава катарзис, разтърсване. И то вътрешен катарзис, т.е. вече си осъзнал, понатрупал си опит през месеца и някак си вече не искаш старите неща да те държат под контрол. Страшният съд възможно е да даде и събитие, което да имате чувството, че се повтаря отново, че сте го изживяли, че сте го преминали. Но страшният съд ви казва, осъзнай се. Ти не си роб на вещите, ти не си роб на дадена ситуация, можеш да се извисиш тук, трябва да направите някакъв конкретен избор, морален избор, на коя страна искате да бъдете. Тройка пентакли е свързана с майсторството, много работа ще имате, но от вас се изисква усъвършенстване, постоянно и неуморно да влагате усилия, за да станете перфектни. Така че тук определено може да си осъзнаете стари грешки, какво сте правили и в личните взаимоотношения, но и в работата, къде сте допуснали грешки и как не искате вие отново да ги повтаряте. Това е, може би някой от вас ще осъзнаят с какво точно искат да се занимават. Може да усетите един вид своето призвание. И шестица мечове
това е един преходен момент в живота ви, в който вие преминавате в едни много по-спокойни води. Да, вижте, около вас има много неприятности, много негативни, може би, мисли, може би негативни модели. Има нещо, което ви дърпа тук, което ви води, и то не е много положително. Но от вас зависи дали ще се справите и дали ще излезете от тази ситуация. Шестица мечове е именно свързана точно с това да преминете през трудния момент, това да надскочите негативните модели на мислене. Така, и да видим с Ленорман какво ще ни излезе тук. Да, кръстът излезе и лилиите. Това ще бъде много съдбоносна седмица, т.е. тези три последни дни ще бъдат много съдбоносни. Вижте, заедно с страшния съд. Нещо ще се случи един вид като осъзнаване, като предначертано събитие. Лилиите, това е възможност, която ще ви се отдаде един път в живота. Лилиите са свързани с хора, които са на много високи позиции. Тук репутацията, внимавайте за вашата репутация, за вашия имидж да не пострада. Косата ще ви донесе пречистване, но и реколта. Вижте, това е събиране един вид на реколтата. Така че ще изчистите нещо, което е един вид като... Все едно е закодирано, все едно нещо, което е било е като трудност, като кармична натовареност, но вие ще го изчистите. Но пак внимавайте за вашия имидж. Тази карта показва хора, които са наистина на много висока позиция. Това е властта, но и приятните изненади също така. И последно, да видим ангелското послание, какво ще ни подскаже то за месец март. Време е за тръгване. Време е за тръгване, ни казват ангелите. Слънцето изгрява и залязва всеки ден, същото се случва и в твоя живот. Виж красотата във всеки залез и знай, че утре слънцето отново ще изгрее. Всеки завършек е просто едно ново начало. Ние ще бъдем с теб на всеки етап от този цикъл. Така че нещо свършва в живота ви, някакъв период свършва през месец март и се стартира нов цикъл. Това ни подсказва тук и магиосникът. Така че определено това ще бъде един много силен месец за водолеите. Аз смятам, че вече преминавате от трудностите, отивате в един много положителен момент в живота си. Така че пожелавам ви го от сърце. Надявам се месец март да ви донесе много усмивки, много положителни емоции и ще се видим с вас в следващ клип.